Защо не национализираме ток, вода и злато, а се занимаваме с лотарията? Този въпрос постави лидерът на Атака Волен Сидеров по време на участието си в сутрешния блок на БНТ. Според него, идеята на Симеонов за национализация на лотарията е не за да се подобрят нещата, а да сложи свой човек да я ръководи, защото от държавата се краде най-лесно и най-сладко. По темата с вота на недоверие Сидеров каза, че ако БСП са на власт, няма да променят генерално политиката на България, така че страната ни да излезе от своя колониален статус. ГЕРБ и БСП прилагат една и съща политика, допълни той. Ние се занимавахме през последните 30 години с какво ли не е. То беше деполитизация, то беше махане на петолъчки и прочее. А всъщност трябваше да поправим водопроводите, да направим живота по-удобен на хората. И сега виждаме, че започват течовете. Тя е една система, ако не се поддържа, тя се скапва. И не може, няма как за едно правителство или две правителства, тук не говоря за сегашното правителство или за което да е било, то не може да се справи само в своя мандат с тези проблеми. Това правителство и това, което се кани да дори или иска да дори, аз не знам дали БСП иска да управлява, те до сега не са казали ясно, искаме да управляваме и ще направим това, това и това. Затова им зададохме 4-5 въпроса, така фундаментални. Те няма как да отговорят на тях. Тези въпроси се отнасят до цялостната концепция за управление на България. Не стани да седна, а промяна на концепцията. Ние сме колониална страна в момента. Да, знам, че е много трудно да излезеш от този статут и да отидеш към една малко по-самостоятелна политика, да не идват тук сенатори да ти казват, ти ще правиш газопровод или няма да правиш, а да го решаваме ние. На ГЕРБ сме ги поставили тези въпроси. Те отговарят, че не могат. Не могат да дигнат доходите. Могат да се купуват правителствени самолети за милиони, но не могат да дигнат доходите, не могат да построят болницата в Ямбол, която с момента спря, аз там бях, това беше моя кауза, защото бях избран от този район. Тя се оказа, че някакви си 8 милиона не могат да бъдат преведени и няма да бъдат преведени. Обаче правителствен самолет за 55 милиона ще бъде купен. Тези неща са ясни. Ние затова аз в момента не съм нито в управленската коалиция, нито съм в парламента. И не ми липсва, честно казвам, защото там вече политиката, нивото на политиката много-много спадна.